бяхме почти едногласни в избора на тази работа. Тя е доста сложна и може би една от най-тежките работи за гледането, което сме имали през цялото време и всичките дни на фестивала. Тя е посветена на насилствена комуникация между един човек и друг човек. Ние виждаме само един. Всъщност това е четвърта, последна част от новелата на художника, посветена на измисления от него герой, всъщност героиня, който се казва Ракел. Тази героиня е непризнат художник, който е отхвърлен непрекъснато от всички видове професионална комуникация. Всъщност Ракел е изиграна от самият автор. И в тази последна новела, която бе предоставена за нашето журиране, става въпрос за мозъка на човека, как той е в състояние да реагира и да комуникира, защото това ситуацията във филма изглежда като една мъчителна медицинска процедура, като някакъв вид експеримент с мозъка на съответната художничка, на героинята Ракел. И една настойчива, един настойчив глас, предполагаемо на медицинска сестра, задава доста елементарни въпроси, на които с концентрацията човека трябва да отговори. Точно тази някаква насилствена, неприятна, несимпатична комуникация, неизбрана и от двамата участници, на нас ни се видя до голяма степен отразяваща ситуацията, в която света се намира. Тези принуди, тези усилия, това постоянно някакво контролиране на действия, постоянно изискване от някой друг, на реакции, на емоционални отношения, наказване на истината. Всичко това често се случва в ситуацията, в която ние не получаваме конкретно обяснение, защо така става и как попадаме в подобни обстоятелства. И затова ни се видя, че този филм наистина достоен да спечели Видеохолика тази година.